Това животно, какво е това животно? Разбираш една такова сушен сила, че не му слабиш накрая. Къде са ти задръжките? Къде са ти задръжките? Къде са ти задръжките? Няма ги по кръчмите и те ти пръскат сърцата мъжките. Дразиш ма, често много дразиш ма. Ау, ау, кака ти, миша ти по два пъти. Аз чекай такова, ама доверна. Ще стане той, Влатия, някой ден, май.